Здравейте хора, аз съм Shadow Boom, с мен са Мегето, Тедо БГ и Ванката БГ. Който снима Ще снимаме на паркур. Загуби Илия, на последно място ще му направим гадна напитка. С разни продукти. Мин да започваме. Това е много трудно. Нещата ни ще се учитат, аз ви казвам. От сега. Който че има резервни неща. Не те му учи... Хора, аз как минавам, не знам. Всички моят клип гледат и умрях. Бай, фура. Хора, аз май ще оживея. Не, няма. Аз хора ще взема старите. Хора, аз го минах. Не бе, това старите ми нещо да е. Са моите неща. Аз не оцелях. Това са моите неща, бе. Хора, това е много трудно. Хора, аз намерих всякакви яки неща. Да, моите и неща. Това са моите стрели, бе, те до беги. Да, вие взехте моите неща. Безсрамници Нищо такива. не сме взимали на мен гето, хора. Безсрамници такива. Убиват ме в момента! Как е? Хора, аз го минах. Не си. Не! Падам от пажната, не! Хора, това е най-ганото нещо да ви се случи в света. Бегайте, Нека човек. бегай. Не! Искам мама. А ти как сказваш? Shadow Boom. Хора, падаме дано да не умре, молете се. Молете се, хора, иначе умира. И аз оцеляхме. Паяк да напада хора. Само крипър да не дойде. Имам нямам такова за тебе. Нямам трудност за тебе. Нямам трудност за тебе. Значи тук трябва да скачим нагоре, хора. Shadow Boom, къде си е? Сипани паяци! Fuck you, Mary J. Хора, няма как се качим, трябва много да започнем. Няма. Хора, това е много трудно. Аз това го минах. Хора, аз съм без брони. Кой ги спална паяците? Това са спалнати от нощта, бе. Хора, аз по-добре се качвам. Без брони по-добре. Аз имам брони. Аз без брони се качвам. Аз не съм умрял заради това. Не! Мегема! Мегето ми взе нещо. Кой ме удря? Паяк! Фак! Хора, моля се да не умра. Молете се хора да не умра и аз. Не! Хора, ще умра. Минахме го, поне няма да падем в лавата. Хора, аз ще игра на F5. Хора, ще хапна храничка. Аз ще игра на F5. Кой ги? Бепсов ни Аз ще казахме, игра на хора. F5. Добре, извинете. По-лесно. И аз взимам брони, само храна. Човек, не знаеш на F5. Минахме го, хора. Не, по-лесно е. Това ли е? Shadow Boom мина ли? Почти е. Не! За малко, хора. Хора, за малко да умрем. Кой ме удря, бе? Извинявай. Хора, пак стигнахме до същото място. Хора, този път го минахме. Махай се, Хора! шибано зомби. Хора, има крипър към вас. И аз дори е. Чакай, мама. Хора, не! Точно да... На другия... Не! Умрях! Огромна пътя към... Това към паркура, Просто го направи на ден. Няма го бре. Мегето по Хора, паднах! Това е най-ужасното нещо в света да паднеш. О, диаманти! Диаманти! Есе. Хора, това беше най-ганото нещо, да тък му да стигнеш до... Сега е. Вече няма път. Не, че няма път. Там за вас, ама аз се кача. Ей! Ванката БГ. Тъпия крипър, значи. Това е от Мегето е. Крипъра беше. Да, бе, крипър беше. Крипър гръмна. Той гръмна. Що Мегето е виновно? Никой не е виновен. Крипър е гръмна сам. Ти да не искаш... Аре, строй, бе! Беге, ти беше на стълбата, когато крипъра беше там. Не, яро ти беше. Всички да видят видеото ми. Тоест Мегето. Или моето видео. По-скоро на Ванката БГ. Хора, зомби ме напада, някой го убие, бе! Аз не мога да взимам. Зомби ме уби! Карам в лавата. Не нямаш. Колко? 4. Аз имам 7. Не също, Ванка. Кой ви гледа? Някой да не ме удря. Меги не ме удря и така няма да потушиш нищо. Хора, молете се. Спри да шифтиш. Хора, паднах в лавата и умрях и нещата ми отидоха. Не, също си не са. Аз си ми познава да ми... Ей! Мегето ми ги върни. Пускам ти ги. Иначе ще бута в лавата. Добре, де. Всичко мое. И храната. Пускам ти храната, чакай се. Храната и бронята ми. Пащай. И бронята ми. Пускам я. Ой!
О, шет. Меч, ако имаш меч, виж също. Имаш. Шет. Добре, добре, Меч нямам. Сега ще пусна каската. добре. Чакай, че нига. Пускай. Лап и лап. Добре, айде да, взехме я. Не. Друго имаш ли? Не! Я да видя. Виж какво съм. Стрели искаш ли? Не ми трябва. Добре. Добре, бе, меча ми къде е честно. Слабото. Хора, Идва крипър, честно да ви но кажа. той трябваше да... Хора, зарежете, така продължаваме. Тарата. Кадиради. Тарата. Хора, Ванката бега е получал. Айде бе, кой ми пречи да скоча? Мегето. Хора, дори пак не мога да скоча. Оп. Аз бегай, също. Вече скоча. Бегай, бе. Меч, той му спава само на къщата отгоре. И мен има И мен спам. там. И мен там. Дедпул. Ще на Дедпул мапа. И шалабум. Мимо, защо трошиш? Меге, защо трошиш? Колко ще пи от това купче Ще отдолу? пия, Бе, там, бе! Кара, Как ще съм пия. тука? Слагам купче! Ма защо го щупи? Не съм аз! Не съм и аз. Ето. И Ванката бега хора беше. Не. имах само Аз го сложих. Не. Фак е. Аз сложих бялото купче. Защо трябва да падам? Хора, пана, пресни ми от тази пажина. Я се мразя. Бачи, тъпата пажина е. Не, Гето, защо само кисни там? Нямаш крипът да ма взриви, ако трябва. Хора, бъдна ми ти се. кажа честно, не мога да тръгна. Аре! Да ми слизам. Айде, взривявай се! Айде ходим в Трол грозен! Значи, Няма, аз казах съм 15. да умра, не ми дреме за броните. Аз хора идвам без брон. Аз не мога да тръгна дори. И аз без брони, писни ми от тъпите крипари. Да, бе, то е по-хубаво без брони. Аз ще се изгоря нарочно. Чули хора, казва да съм ахти. Чакай да чуй най. Защо? О, хора, бъгна ми и го минах. Бъгна ми и го минах. Можеш ли да се спусим с тази хора? Не, се била. Не съм го правил. Хора, аз съм навънка. Тук се намери. Shadow Boom мина ли? Да, Иван. Не цели. Ей, шалабум, спасиба, дай ми ръка. Защо? Защо? Писни ми от тъпият паркур. Хора, както ви предложих, би от батъл. Няма! А? Хора, знаете, че се ядосвам. Но просто съм ядосан. Намери си листата. Да умра, ако трябва. Нигър! Ти знаеш, че тя Не си му ударя. Да. Ох, кой минава под мен, бе? Ох, пак ли ще умирам? Меги, ако да направи така. О! Хора, чува се как ти умрях. Нула. Тя няма канал. Хора, Мегето няма канал, но може и да си направи. Падам в лавата. Хора, падам в лавата. Писни ми. Айде по-бързо падай, бе. Колко има? Аз нямам канал. Аз и... Искате да умрем ли? Ай, махай се. Само аз банки. Искате да умрем ли? Мри в лавата. Малко е спока. Хора, Айцо Геймс той ще се включи. Хора, Айцо Геймс той ще се включи. Няма. Хора, Айцо Геймс той ще се включи. Той Ицо ще се изнерви на първия миг. Защото не може да мине. Не! Ой, Васил, гумното. Аз не мога. Ай, спрете Ай, се. Християна. О, Васил. Хора, да, вече всички ми знаете името. Християно ми е. Аз не мога да скачам, бе. Аз съм Ванката, Иванта, сеща се от името на канала Ванката БГ. Да, банката бе. Хора, аз съм навънка. Качих се. И всички ми пречат. Затова всеки път си имам навънка клипове. Тъпата пажина накрая ще сложа лава отгоре. Те ще само да взема кофа и лава Вероятно заради теб и ще слагам падна. тъпата пажина ще запаля. Престани я, Хора, чекпоинт. Откъма, лопати, ябълки, прости. Хора, дайте по един дизлайк на всичките. Това е Иван Мирзливите крака, който не трябва да се обажда. Верно е, И не хора. е банката БГ. Да, да знаете, това Иван е е. друг Иван Мръзливите. Хора, аз стигнах до чекпоинта, тук златото нещо. Чекпоинт пише. Да, знам. Аз шах да стигна. Аз стигнах, хора. Хора, Ванката БГ стигна.
Ванката БГ е слабака БГ. Този, който чувате да жонглира с топката е Иван Мирзливите крака. Това не съм аз. Той не може да играе на Майнкрафт и за това ни обижда, да знаете. Не, просто играя на компютър. Защото е по-яко. Данчо! Не го слушайте. Не! Фак! О, тази част изглежда тут на хора, трябва да чупа кактуса. Няма, искам да умра. Нека чуе. Няма. Писате ми хора. Аз стигнах на Искам Ванката БГ да умре. Всички искаме манка. Хаштаг коментирайте, за да Ванката да може да умре. И харесайте клипа. Моя клип харесайте повече, защото аз виждавам. Иван ми с другите крака да не пара. Дайте гледай. Ще скоро имам чекпоинт, така че дори да умра се връщам там, където трябва да съм. Чекпоинт. Где съм питив? О, jump down! О, хараджа! О, аз майче бих! Не си. Тарата! Не си. Не си бил. Не си бил. Аз съм налял си ти вече. Не си бил. Мина! Трябва да имаш влак. Аз нямам влакче хора. Не трябва да вземаш не. Да мериш. Хора няма. О, джум. Хора, тук всички дойдох с кола да нагледат. Дедо, кажи ми как да се качим. Хора, няма нужда да имаш влакче. Не! Защо? Защо не влезах на тепия джъмп? О, има още! Има още! Пак! Как се? Има бункер, бе. Писне ми! Аз не мога да се кача, бе. Дай дърво. Не барай. Аз мога. Дърво, тъмно дърво. Хора! Коментирате или харесате клипа, за да Ванката БГ да може да умре, моля ви. Иване, Хаштаг Ванката е мъртъв. еми аз ти дадах на тебе. Не бе, не ми барай. Той иска да той иска да ме прицака. Това не ми разли. Така иска да ме прицака. Васи, моля да иди. Къде? Не! Фак! Тъпата ти лава! Мекито с... Ей, там е медна. Ритнах. Ритнах, защото се ядоса. Не ми барай телефон. Как се качваш, бе? Боже, Мегито, не знае как се качи хора. Ясно е на кой ще му направим напитката вече. В твоята точка ли сме? Да. Да. Ой! Фак е! О, оживях хора. Ой, има Не, гето се гъзи на някой, но не знам на кой. На Ванката БГ. На Ванката БГ къде е? Умря. Кажи съм. О, тук има Майнкрафт, бе. Хора. Сега стана пак да умра тук. И направо, така ще се ядосам. Така, че никой да не е чувал. Има още на тапка хора. Така, хора. Не! Стига, бе! Абе, мъхни, бе! Проваляш клипа. Ицака няма да участва в този клип. Хора, ще направя